Здравейте, аз съм Маги. Уау, тук има сериозно ехо. Днес ще си говорим за една много интересна тема, която ми е направила впечатление, че доста от вас предлагат да обсъдим, а именно заминаването за чужбина и през какви емоционални моменти съм минала аз. Казвам го като човек, който преди 4 години замина за Германия като студент и вече се върнах в България. В момента има страшно много хора, които кандидатстват и се чудят какво да очакват. Всъщност тайминга на това видео много добре пасва с едно друго нещо. Disney Channel се свързаха с мен да представя новият им филм, новия сериал, който се казва Сой Луна, или така наречено Аз съм Луна. И за моя огромна изненада, самото филмче представя много интересно точно този момент на културен шок, когато идеш на ново място, трябва да се запознаеш с нови хора и да, минаваш през няколко шокови състояния емоционални и ще ви разкажа, сравнено с моите емоции, всъщност на колко много места се припознах. Така, филмчето представя, сериала представя една ситуация, в която едно момиченце заедно с нейните родители решават да се пренесат в друг град в името на доброто и образование и на по-добра професия за майката. Това е доста често срещана ситуация в България. Та съм имала, така да се каже, разговори с хора от вас, които са ми казвали, че са заминали за чужбина, за да могат родителите им да имат по-добри шансове за работа. И са ми споделяли, така да се каже, проблемите си и колко е трудно наистина да влезеш в нова среда. Това е така, но всъщност най-важното нещо, което искам да ви кажа, е, че не трябва по никакъв начин да ви е страх, защото абсолютно всяка нова промяна в живота ви ще доведе до нещо ново, до нещо неочаквано и може би до някоя възможност, за която не сте и предполагали, ще се окаже толкова хубава, че после ще сте единствено и само благодарни за това, че сте го направили. Лично от мой опит, когато заминах да живея в Германия, аз не бях сама. Аз отидох с приятелка, с Джули. Шокът към приятели не беше чак такъв голям, защото аз познавах някого. Знам, че е много трудно да се намерят приятели, но всъщност, щом влезете в ново училище или нов университет, автоматично има процедура по запознаване с хората. Когато аз заминах за Мюнхен, още на първия ден от университета ни бяха организирали. Целият випуск беше разпределен на групи и се срещнахме различни хора в различни кафенета. Имат тази политика, т.е. те са помислили за вас, че най-вероятно отивате на ново място, имате нужда да се запознаете с хора. Въпреки че ще намерите нови приятели, за което ви уверявам, наистина, няма нищо сложно. Това, че отивате в нова култура, не означава, че няма да намерите сродна душа или някой, който да ви разбира. Въпреки това, втора точка, няма как да забравите приятелите си на родното място, но контакта с тях в днешно време е супер улеснен. Какво си говорим? Skype, Facebook, Twitter, бла-бла-бла. Какви ли не варианти има, няма да забравя преди 10 години, когато Вуйчо ми замина за Америка. Баба ми пишеше ето такива писма, които пристигаха след един месец. Той връщаше писма, които се връщаха също след още един месец. Т.е. комуникацията течеше бавно. С това бъдете благодарни, не се притеснявайте. Мама и тате и всички приятели все още са там, макар и че не може да ги гушнете. И не забравяйте, че ще се връщате вкъщи редовно. Така че няма от какво да ви страх. Точка номер 3 е опознаване на новото място. Опознаването на града всъщност не е чак толкова трудно. Навсякъде може да намерите първо тургайд. И второ, ако си намерите някой местен приятел от университета или от училище или съсед, така нататък. Плюсът е, че може да ви разведе този човек. На 6-я месец аз се пренесох да живея в общежитие и там бях с съквартиранти от различни държави, организирахме се заедно и се разхождахме напред-назад. В момента, в който си намерите подходящ супермаркет, подходяща другерия, подходяща аптека, подходящ лекар, мисля, че сте готови. Трябва да знаете, че повечето европейски градове са сравнително сигурни, т.е. полицията работи както трябва. Ако имате някакъв проблем, винаги може да се обърнете към тях. Аз лично съм губила портмоне и съм го намирала 15 минути по-късно в най-близкото районно. Тоест, не забравяйте, че има плюсове. Факта, че отивате на място, което е вероятно по-уредено от там, където сте живяли до сега. Следващото нещо, с което ще се сблъскате задължително, когато заминете в чужбина,
е бюрокрацията. Значи 100% трябва да отидете в банка, да си направите сметка, да си намерите, както казах, личен лекар, ще трябва да се регистрирате в общината, ако ще работите, да отидете там в финансовия отдел на града някъде си. Плюса на цялата тази работа е, че всичко на Запад е описано и в сайта, или в нашите форуми може да видите. Български форуми има навсякъде, за всеки град, Facebook групи също има, така че. И знаете, че няма нищо, което да не е напишено черно на бяло, не е като в България да пращате едно гише в друго гише и процедурите са сравнително бързи. Споменавайки Facebook групите, няма как да кажа, че ако все пак на новото място имате нужда от сродна българска душица, наистина навсякъде има групи с българи, в който град отивате, напишете българи в града и ще намерите. В тези форуми има информация за всичко, български ресторанти, също така сбирка на български общества, български народни танци, много важно. Църкви, български училища, български... Продължавам да казвам училища. Думата е училища. Маги. Матури има в момента. Дете, опърваш децата. Така че ако много ви липсва България, в тези групи може да намерите както българи, с които да можете да общувате, така и всякакви български общества и събития, концерти. Много чест въпрос е, Маги, как свикна с езика? Всъщност следващото видео, което ще публикувам в канала ми, ще бъде, или последващото, ще бъде на тема лесно учене на език. Ще ви представя един български метод за учене на език, който е доста готин. Иначе за езика трябва да знаете, че наистина свиква се, няма нищо страшно. В средата се учи по-бързо, отколкото ако не сте в средата. Важно е да знаете, че те подхождат с разбиране и уважение. Тези хора ще ви се възхищават, че вие въобще сте започнали да учите техния език и уау, дошли сте в тяхната държава и се опитвате да успеете. Става въпрос и за професори, учители, не е проблем. Не се притеснявайте, затова свиква се 2, 3, 5, 6 месеца. Езика ще го владеете, няма начин това да не се случи. Слънцето залязва, аз искам да ви кажа последно, заключително нещо, което е много важно. Адски много хора ме питаха, Маги, плака ли? Чувстваш ли си депресирана? Имаше ли моменти, в които беше готова да се откажеш? Всъщност, да. Това е абсолютно логично да имаш такива моменти. Абсолютно нормално е при всяка една промяна да преживееш този шок на промяната. Не забравяйте, че сте заминали някъде в името на вашето по-добро бъдеще. В името на това да получите по-добро образование или вашите родители да имат по-добри финансови средства, за да ви издържат докато могат и после да осигурят вашето по-добро образование. Не забравяйте, че хората, от които сте се отделили, те не са изчезнали. Не забравяйте, че не е нужно да ви е страх, а трябва да възприемете целият този опит като опит, който не всеки може да получи. Възприемете всичко като едно огромно предизвикателство, за което не знаете какво ви чака. Може да намерите там голямата си любов, може да намерите мечтаната си работа, може да се запознаете с новото си хоби или с най-добрата си нова приятелка. Никога не знаете какво ви очаква там. Може би най-големите ми мечти ще се сбъднат, без дори да очаквате. Всъщност, това ми напомня, връщам се обратно към филмчето за Луна. Първа серия на филма започна с един нейн сън, в който тя сънуваше, че мечтата ѝ се е сбъднала, а именно да намерила зала, в която да може да кара кънки и да танцува едновременно, с много прожектори, с много хора. И всъщност първа серия свърши с това, как Луна отива в новия град, на новото място, и случайно попада на мястото, в което е сънувала. Въпреки че естествено мина през лична драма, за да замине към това място, защото не искаше да се разделя с приятелите си, с работата си, с училището си. Така че никога не знаете. Опита никога не е за изключване. Събирайте опит, усмихвайте се, мислете позитивно, няма нищо фатално. Не отиваме на война, както казва майка ми, всеки път, когато ревях, когато заминавах за Германия, изречението беше спокойно, маме, не те пращаме на фронта, пращаме те да учиш. Всеки момент, в който прецениш, може да се върнеш. И ако в даден момент ви дойде too much, преклено много, може да пробвате и да ми пишете. Обещавам да отговоря на всеки, който леко е зациклил. Да, а на тези, които предстоят да заминат, могат да погледнат сериалчето, дават го по Дисни, можете да видите в сайта на Дисни по кое време да го гледате и може би да почерпите както от моя опит, така и от опита на Луна. Пожелавам ви приятен ден, приятна вечер, приятно ходене към чужбина или седене вкъщи пред компютъра и ще се видим скоро с вас отново, когато имаме какво да си кажем. Чао!